разположен в полите на Родопите, Асеновград е център на една от най-богатите околии в България. Благосъстоянието на града личи от частните и обществени постройки, които му придават кокетен и спретнат вид. Южно от града се намират развалините на прочутата Асенова крепост, изградена от Иван Асен II. От тези крепостни стени е бил защищаван Беломорския проход срещу нашествия от юг. По долината на река Чая минава хубавото и живописно шосе Пловдив, Асеновград, Бачковския манастир, а оттам през Чепеларе, Заксан. В опитното първоначално училище Свети седмочисленици в София, децата от малки се приучват към полезен и резултатен труд. Тази година в няколко стаи на училището те отглеждат копринени буби. Храната за бубите се доставя от малките пашкулопроизводители, които влагат много усърдие в работата си. Бубохраненето изисква постоянни занимания около бубите. Трудът на малките ученици е увенчан с успех. Храненето на бубите е към своя край. Някои са започнали вече да се завиват в пашкули. За да се подпомогнат пчелите в работата им, в кошера се слагат готови восъчни листове, восъчни пити. Намираме се в работилницата, която произвежда восъчните пити. Охладеният восъчен лист минава през специална валсова преса, която гравира основата на бъдещите восъчни килийки. За пчеларя, който ги поставя в дървени рамки, а после ги слага в кошера. Улеснени в своята неуморна работа, пчелите доизграждат восъчната пита и изпълват килийките с най-вкусната и най-питателна храна – меда. На едно летище някъде в България, популярният фокусник-илюзионист мистер Сенко забавлява със своите номера офицери и войници. Ловкостта на мистер Сенко забавлява от сърце младите български войници.
Макар че в този съндък има жив човек, фокусникът смело забива острите саби във всички посоки. В София се срещнаха националните баскетболни отбори на България и Словашко в един матч, който мина при жива, темпераментна и красива игра. Баскетболът е сравнително нов спорт у нас, но въпреки това има доста привърженици. Този спорт развива хармонично човешкото тяло, защото в играта взимат участие всички части на тялото. При подчертано надмощие българският отбор се наложи и спечели срещата с 32 на 22 точки. Един от много доходните отрасли на българското стопанство е пашкулопроизводството, което дава прехрана на голяма част от населението на Свиленградска околия. В Свиленград е построена най-голямата у нас фабрика за точене на коприна, а също и най-модерната сушилня за пашкули. От всички селища на околията тук се донасят пашкурите за запазване и по-нататъчна преработка. Сушилната и складовете на фабриката. Тук постоянно има по няколко хиляди килограми пашкули. След грижлив подбор, пашкулите се изпращат в машинното отделение, дето почва точенето на коприната. Получената коприна минава през много уреди и пособия, докато стигне до такачния стан. Копринна фабрика се тъкат хубави копринени материи и се произвеждат големи количества коприна в сурово състояние. Младежите от последния набор са повикани да отбият военната си повинност в българската войска. С песен на уста те пристигат в казармата. Началниците вече ги очакват, за да извършат по списъците първата проверка. Бъдещите броневаци с любопитство разглеждат оръжието, с което ще бранят границите на Обединена България. Летната войнишка униформа веднага превръща младежа в боец и защитник на цар и родина.
първият обед в казармата. За българските младежи военната служба е свещен дълг.